Усещането е много голямо, т.е. само тук в село Българи се получава едно такова усещане. Колената надолу стават ледено студени. Това е. Преди години в Международния младежки център имаше един професор японец по игнотерапия на вземане да ме изследва. И там от него разбрах, че всеки един нормален човек има от 18 до 23 генетични точки на стъпалата, а ние с